На тази улица в софийския квартал Лагера живеят Мариана и Панайот Липовански. Те имат две деца – 17-годишната Наталия и 22-годишния Благой. Ние сме обикновено семейство. Панайот е водопроводчик на свободна практика, аз работя в бюрото по труда. Не сме богати, но пък имаме две прекрасни здрави деца, за което съм много благодарна. Семейството води относително нормален живот, докато през една неделна утрин не се случва нещо ужасно. Полицейски служител съобщава на семейството, че предната вечер е било изнасилено 17-годишно момиче от квартала. За ужас на майката, момичето се казва Люба и е най-добрата приятелка на дъщеря и Наталия. Люба Янакиева е отивала на купон. Някой напада в гръб. Преди тя да успее да го види, той поставя плътен найлонов чувал на главата. След което я прибива и изнасилва. Шокът на Мариана става още по-голям, когато разследващият полицай съобщава, че заподозрян в деянието е нейният син Благой. Извършителят е ползвал кондом, затова ние не разполагаме с ДНК. Но жертвата твърди, че е разпознала гласа на Благой Липовански. Затова нашето разследване започва от тук. И как така е чула гласа на Благой? Това не може да е истина. Благой трябва да бъде отведен в полицията за справка. След като полицаите отвеждат сина й, на Мариана не й остава нищо друго, освен да съобщи ужасяващата новина на останалата част от семейството си. С Люба сме като сестри. Тя му е една-два приятелка. Защо и се случи такова нещо и... Подявали, защо обвинява брат ми? 22-годишният Благой е проблемното дете на семейството. Той е аутсайдер, без образование, без работа и без приятели, а повечето време прекарва сам пред компютъра си. Освен това, Благой е известен на полицията заради свои стари провинения. Оказа се, че Благой е наш стар познайник. Преди 5 години негова съученичка е подала жалба срещу него за блудство. Аз бях влюбен в това момиче. Исках много да ми е гадже, обаче тя не искаше въобще дори да ме погледне. В едно между час се опитах да я целуна, тя ме бутна и си измисли тази история с блудството. Поради нейните противоречиви показания, следствието е било прекратено. Този случай обаче не е изолиран. 2 години по-късно, в деня на абитурентския си бал, под въздействието на солидно количество алкохол, Благой си разкопчава панталона и се разголва пред няколко случайно преминаващи момичета в центъра на София. Това беше на бала му. Просто подпинал е малко, негови съученици са го подкокорофали и това е. Не мога да отрека, наистина Благой в миналото си има такива провинения. Факт е, но за сегашния случай искрено се надявам да не е моя син. И всъщност полицията най-добре знае. Най-добре знае полицията как да постъпи. Благой Липовански беше разпитан. Същият твърди, че не е извършил деянието. Твърди, че цяла вечер е бил в дома си. И най-вероятно майка му ще потвърди неговите думи. Единствената, която може да потвърди алибито на Благой, е майка му Мариана. Кажи. Аз отивам към полицията, сега е моя ред. Наталия и баща те дадоха показания. И какво? Ами... Искам да чуя за пореден път. Нали не си излизал? Не съм излизал, колко пъти ти кажа? Ама... Знаеш, че ме болеше вечерта глава, заспала съм. Аз не съм излизал, казах ти. Сигурен си? Сигурен съм, да, не съм излизал. 100 пъти вече ти 100%. повтарям, вече едно и също. Говорим. Добре, маче.
Аз вярвам на сина си и щом той казва, че не е излизал, значи не е излизал. Това ще каже и в полицията. Обстановката в дома на Липовански е напрегната. Мисълта за случилото се не дава мира на Наталия. Добре, тато, как може да си толкова спокоен? Живота на най-добрата ми приятелка е съсипан. Тя не ми говори, не ми звъни. Наталия, спокоен съм. Майка ти нали каза, че Благой е бил тук цялата вечер? Тя не ми вдига, въобще не иска да говори с мене. Тя... Мислиш, че повече ще ми говори? Ще ми се обади, ще ми говори на обаждането въобще нещо. Оф, ако бях с нея, ако бях отишла на купона, нямаше това. Нямаше това. Наталия, не се обвинявай. Не се обвинявай, не си виновна. Не си виновна, въобще не се обвинявай. Тя повече наистина няма да ми проговори. Аз чак да отида на купона, но промених уроците ми от по-късен час и просто ми се ощетя да отида където и да било. Толкова бях изморена. Въобще, все едно никога не сме били най-добри приятелки. Все едно не се познавам от колко време. Не знам какво да ти кажа, просто моля те не се обвинявай. Оф, татко. Виж, Наталия, майка ти каза, Тя твърди, тя каза, той е Благое, познава гласа на всичко от... Аз какво мога да направя? Как мога да й променя решението? Тя така каза, че е, така е, разпознава гласа му. Какво да кажа? Майка ти каза, че е бил цял вечер тук, както може да е Благой. Аз онази вечер бях до късно при клиенти, имаха авария и нямам представа дали Благой е излизал, но имам доверие на майка му и така казах и в полицията. Вече половин час Мариана е в полицейското управление, където разследващият полицай я разпитва за алибито на сина й. Надявам се най-после всичко да свърши. Сигурна съм, че Люба се е объркала. 100% съм сигурна, че е грешка. Майката на Благой Липовански потвърди, че той цял вечер се е бил вкъщи. На нас първа ни предстои да докажем това. Повече няма какво да ви кажа, тъй като разследването продължава. Междувременно вкъщи сестрата на Благой Наталия продължава с опитите да се свърже с приятелката си Люба и да говори с нея. Ето, пак не ми дига. 1000 пъти звънях, 300 SMS-и пратих. Писна ми просто, как може, не знам, не мога да повярвам. 17-годишното момиче познава Люба от дете и се чувства ужасно заради случилото се с нея и заради факта, че двете не си говорят. Какво става? Какво да става, мамо? Люба не ми дига и не знам, аз точно в този момент трябва да съм до нея. Просто... Въобще все едно не сме били приятелки, въобще. Не знам. Все едно не се познава, все едно... Не се притеснявай, нещата ще се оправят. Ама как нещата ще се оправят? Как може тя... Спокойно. Аз съм сигурна, че абсолютно всичко ще се оправи. Ама, мамо, тя твърди, че му е разпознала гласа на брат ми. Не. Объркала се, спокойно, нещата ще се оправят. Ами ако се окаже, че е той? Ако се окаже, че е той? Дори не си го помисля това. Не. Изобщо не го изричай. Не може да е така. Ами ако е така, мамо, ти как твърдиш, че не е така? Ако е не, така, нещата ще се оправят аз как се бъркат? Тя е познала точно, тя ни познава. Тя знае неговия глас, знае моя, знае на цялото ни семейство. Тя твърди, че е той. Объркала се, нещата ще се оправят спокойно. Майчинският инстинкт ми казва, че не е той. Верно, по-особен е, обаче Наталия не бива да се съмнява в него. След разговора с дъщеря си, в Мариана се поражда семето на съмнението. За 45-годишната жена ситуацията в семейството е непоносима.
Благо, моля те, искам да поговорим. Искам да чуя. Кажи ми, нали не си излизал? Не съм излизал, казах си 100 пъти. Защото, знаеш, бях в полицията и съм казала. Но аз искам да чуя за себе си. Казал истината, казах ти, не съм излизал. Моля те се. Искам да знам със сигурност, защото момичето казва, че е разпознало гласа ти. Защо тя казва така? Не може да казвам много неща, аз не съм излизал. Казах ти 100 пъти вече. Ама ако трябва 200 пъти ще ми кажеш, бе. Казах, не съм Много излизал. те моля, обърни ми внимание, искам Защо да говорим. тебе? Нищо няма да стане. Кажи ми. Добре, Искам да излизах за чуя, 5 трябва минути. да... Какво толкова? Излизах за 5 минути, разходих си и се прибрах. 5 минути. Аз гарантирах за него. Аз бях в полицията, аз излъгах. Значи все пак си излизал. Излязох за 5 минути, нищо не съм направил. И какво? Къде ходи? Ходих навън, да се поразходи. Ма как така? Ходил си навън да се поразходиш и после какво се случи? Чакай! Искам да си играя. Обясни ми, моля ти се, искам да чуя. Трябва... Махай се. Излязох за 5 минути. Нищо не съм направил. Поразходих се, прибрах се. Те не ми вярват. Собствената им майка не ми вярва. Какво по дяволите се случва? Те не ми вярват, не ме интересува повече. На всички. И сега? Как ще обясня на Наталия? Как ще кажа на баща му? Господи, какво ще правим? От тук насетне какво става? Съмненията не дават мира на разтревожената майка и след като не може да изкопчи повече информация от сина си, тя решава да се срещне с жертвата Люба. За нейн късмет, Люба и майка й точно се прибират вкъщи. Мамо, не, това е майката на Бога, не искам да го... Люба, ела ми, разбираш ли, остави ни на мира! Цялото семейство сте изроди, гадни изнасилвачи, махнете се! Няма какво да чакам. Синът ти е виновен за състоянието на дъщеря ми, разбрали? Как да не е виновен? Как да няма доказателство? Чула е, разпознала е гласа му. Не може да направи другия път. Така си го възпитала. Няма какво да ми говориш. Престани да я тормозиш нея и нас. Няма какво да ни обясняваш. Няма. Как не е срам тази да идва тук? Как може да е толкова нагла и безочлива? Ама много те моля, ти е долен изнасилвач и ти трябва да го приемеш, разбрали ме? Трябва да го приемеш. Тя се е объркала. Не се е объркала. Изчезни от тук, не искам да ви виждам повече. Всичко се обърка. Не исках така да става. Исках само да поговорим. А сега могат и в полицията да се обадят. Наталия Липованска се прибира от училище в изключително лошо настроение. Тя е разстроена, защото съучениците й не спират да я обиждат заради постъпката на брати. Не знам, повече не мога така. Писаме в училище да ме обиждат, да ме третират цяло като някакъв изрод, едно аз съм изнасилвача. Аз просто не мога, писаме от тази работа, не мога повече, не мога. Не знам. 17-годишното момиче се чувства изоставено, но най-силно я потиска мълчанието между нея и най-добрата й приятелка. Ало, Любче! Абе, това Любка, бе! Абе, ти какво ми се обаждаш, бе? Имам остави на мира, бе! Кажи на майките да ми остави на мира, бе! Писмени от вашето семейство, бе! Писмени, бе! Няма да звъниш повече, бе! Мраза ви, бе! Абе, мраза ви, ти си ми сестра, бе! Не прекъсваш ми напомняш за случката, бе! Не искам да ви виждам, бе! Абе, брат ти е изнасилвач, бе! Брат ти е един гаден изнасилвач, бе! Повече ми се обаждай! Не ме заклинасям! И това беше края. Искам всичко да се върна назад. Въобще това да не се беше случвало.
След изнасилването, Люба преживява истински емоционален ад и има нужда от психологическа помощ. Психологът Климентина Евтимова трябва да й помогне да забрави травматичното събитие. След много уговорки, майката на момичето ни дава позволение да придружим Люба при срещата й с психолога. Разбира се, няма да присъстваме по време на самия сеанс. Добър ден. Здравей, миличка Климентина. Ала, Люба. Ала, миличка, да ме изчакаш. Изчакаме в кабинета. Да поговоря с майка ти. Моля ви, помогнете на моето дете. Спокойно, господин. Дали ще се оправи някога? Просто Ще се оправи. Много Ще се да оправи. се чувства. Действително, след срещата с майката на Благой, Люба се е почувствала много зле. По тази причина, психоложката обяснява на Русица колко е важно да бъде спокойна. Защото именно спокойствието и майчината подкрепа ще помогнат на момичето да преодолее по-лесно ситуацията. Боже, горкото ми детенце, как може да се случи такова нещо? На всичкото отгоре и тази Мариана идва допълнително да я притеснява. Не мога да разбера такива хора. Изобщо цялото семейство, според мен, трябва да изчезне и никога повече да не ги виждаме. Никога тези хора. Как може? След 45 минути, първият сеанс на Люба при психолога приключва. Хайде, Люба. Люба, миличка. Ще се справим. Ще ви се обади по телефона и ще уточним. Ще трябва да се видим още няколко пъти. Нали, Люба? Ще чакам. В момента Люба е много зле. Изпитва силни страхове. Както повечето момичета, жени, преживели сексуално насилие, ще мине доста време, докато се възстанови. Затова ще се наложи да се срещаме още много пъти. Няколко дни след новината, че синът им може да е изнасилил 17-годишна момиче, Панайота и Мариана случайно минават близо до горичката, където се е случило престъплението. Майката на Благой внезапно проявява желание да посети местопрестъплението и това силно вбесява мъжа й. Марианче, искам да погледна къде няма какво да гледаш. Да, да се прибира да видим. Чакай, Мариана, чакай. Не. Излишно е това, което се причиняваш. Мариана, слушай ме. Грешка е това. Няма да аз трябва да погледна, трябва да видя. Това е глупаво. Малко ли е това, което се случи с Благой? Мариана, ела. Както искаш, чупи си главата. Всичко това е излишно. Ще мине, ще премине и така. Не мога да разбера защо Мариана искаше да минем от тук. Заради тия емоции, които бушуват в нея, сега може да вредиме на Благой. Не знам защо Панайот не ме подкрепя. Аз си мислех, че можем да намерим там нещо, което да уличи някой друг. Не мисля, че сина ми е виновен и Панайот трябваше да ме подкрепи. Панайот се оказва прав. След посещението на местопрестъплението, Мариана се прибира вкъщи още по-разстроена. Тя не е успяла да намери нищо уневиняващо сина й. Те са всички, бе. В отчаянието си притеснената майка решава да направи нещо, което не би си позволила при други обстоятелства. Тя сяда на компютъра на Благой с надеждата, че така ще научи повече за своя син и за света, който той обитава. Мариана е силно изненадана. Очевидно Благой и Люба са поддържали комуникация, за която никой не е знаел. Ти какво правиш тук, бе? Какво правя ли? Защо правя ли? Какви сте имейли от Люба, бе? Никакви, тя откачена, какви имейли? Ма как ще откачена, бе? Какви сте имейли от Люба, бе? Виж какво ти пише, бе? Абе, какво става, бе? Тя откачена, остави на мира. Ма как ще откачена, бе? Ти ли изнасили, бе? Не съм, ти ли изнасили, бе? не съм. Ама как така не си ти, бе? Не какво съм се аз. случва тук, бе? Не съм аз. Не може. Казах ти, не съм аз. А какъв Ако е щеш, той ми вярвай. Какъв е той имейл?
Ми такъв, откачен е, пише някакви работи. Ма не... Къде да знам? Не знам. Направо не знам какво. Обясни ми какво става тук, бе. Какво ти обяснявам? Ти имели са пълни глупости. Ама... Първо се оказа, че си излизал. Сега тук е някакъв имейл, в който тя пише, че трябва да оставиш на Мира. И какво? Да, кажи ми, обясни ми. Това е от преди 100 години. Въобще нищо не е станало. Божечко, може и той да е изнасилил. Ми сега... Боже, такъв син ли съм отгледала? След като намира имейла в компютъра на Благой, Мариана е съкрушена. Вече всички доказателства сочат, че той е извършил престъплението. 45-годишната жена осъзнава, че трябва да предаде детето си на полицията. Какво става? Чакай. Какво става? Излагах. За какво си излагал? Той излизал и има имейл от Люба да не я притеснява. Какъв имейл си? Глупости, бе! Излиза Благой тази нощ. Абе! И ти ни излага всички. Люба! Абе! Отиди в полицията, аз не мога да разбера какво сте тук и ревеш. Отиди в полицията! Благой е изнасилил Люба и ти го знаеш. Отивай! Какво седиш? Не мога да разбера, бе, бе! А, не! Какво седиш, бе? Какво да става? Излъгала е! Какво е излагал? Бе, Благой изнасилваш, той е психопат, Смолтон! Как? Тя е шал! Нормалните хора! Какво разправя? Майка ми е луда, брат ми е ненормален, пълен е, затова трябва да ти разтворя, трябва да се получи заслуженото. Той излизал вече. Излизал. Как е излизотик? И има някакъв имейл от Люба. Моля го да кажа да не я притеснява. Те си писали да не я притеснява? Ти нали каза, че не е излизал? Го в компютър. Ако Благой не си го направил, няма смисъл да го прикриваме повече. Независимо, че е наш син. Още на следващия ден Наталия Липованска отива в районното управление, за да разкаже всичко, което знае по случая с изнасилването. Еми, това беше, казах им го. Що майка ми не го направи, аз го направих. Мисля, че съм много по-добре в момента, но не може да позволя така изнасилваш да си разхожда из улиците, независимо дали ми е брат или не. Просто не може. Вследствие на показанията на Наталия, полицията събира достатъчно данни, за да повдигне обвинение срещу Благой. Те му изпращат призовка, но той отказва да се отзове. Затова ден по-късно в дома на Липовански идва полиция. Добър ден. Благой Липовански тук ли е? Да. Моля да ме отведете при него. Ето това. Добър ден, господин Липовански. Добър ден. След новите свидетелски показания, ние ви изпратихме призовка да се явите на разпит. Какви нови свидетелски показания? Какви сте глупости? Тъй като вие не дойдохте, ето, показвам ви. Няма да дойда, аз нищо не съм направил. Какво е това постановление? Махай го тук, аз нищо не съм направил. Довеждане на разпит. Нищо не съм направил, няма никъде хубаво. Колеги, помогнете на господин Никъде няма Липовански. хубаво, оставете ме на мира. Оставете ме на мира, Ще ни оставете ме на мира. придружите до районното за разпит. Оставете ме на мира, какви нови показания? Предатели гадни! На Благой ще бъде повдигнато обвинение за изнасилването на Люба Янакиева. Той най-вероятно ще бъде задържан в следствения арест. Това цял живот няма да мога да си го простя. Никога няма да си простя. Ще изземем всички компютри на семейството, тъй като не знаем откъде точно е писал.
ще вземем и други предмети, които ще ни бъдат необходими при разследването. Също така изолирахме и чужда ДНК от жертвата. Затова ще сравним с тази на Благой Липовански. Мариана все още е в шок. От полицията й съобщават, че Благой ще бъде задържан в следствения арест. Чакай бе, човек, какво правиш бе? Прибирам всичките буклуци, нищо повече ми напомня него. Всичко ще изхвърля, всичко ще изхвърля. Успокой се, Абе, какво ще спирам? Няма да спирам нищо. Няма да идвам. Дай да не всичко искам да изхвърля, нищо повече ще ви посули чувал. Всички в семейството реагират по различен начин на болката от случващото се. Докато Мариана е като парализирана, съпругът и Панайот дава воля на гнева си. Той изхвърля от апартамента всичко, което му напомня за сина му. Пусни! Добре. Остави ме. Успокой се, ела да поговорим после. Може да решим. Ела. Няма какво да говориме. Всичко прибирам и схвърлям. Няма какво да говорим. Много те моля, бе. Махни се, махни се, казах. Не дей, бе, човек. Всичко ще... Няма да дей. Отивай там. Ела, моля те. Добре, не да поговорим. Няма какво да говорим. Няма да говорим. Моля. Всичко ще изхвърля. Моля те, да остави нещата. Моля те. Остави ме. Не очаквах такава реакция от Панайот. Той досега беше толкова спокоен и изведнъж някаква истерия. Никога не съм го виждала такъв. Преди 2 дни Мариана се е свързала с адвокат по наказателни дела, който се съгласява да поеме защитата на Благой. Днес той трябва да посети сина й в следствения арест и 45-годишната жена трепетно очаква някакви новини. Адвоката е. Ало, здравейте. Говорихте ли с него? Как? Къде? Какво се е случило? Той добре ли е? Къде е той? Добре. Какво става? Била пребит. Отивам да го видя. Аз съм виновна за всичко. Горкото ми детенце трябваше да се мълча, не трябваше нищо да казвам. Ужасно, това няма как да стане. Мариана вече е в болницата, където е настанен Благой и иска да го види. Преди това тя разговаря с лекуващия го лекар. Госпожо, бих искал да споделя, че сина ви е претърпял жесток побой. Има охлузвания по тялото. И от рентгена се вижда, че има и 2 пукнати ребра. Кога мога да го видя? Сина ви не иска да разговаря с никой. Психическото му състояние е изключително тежко, в шок е и трябва да отмине определено време. Ама как? Аз съм майка му. Кога мога да го видя? Разбирам ви напълно. Уверявам ви, че при първа възможност ще се свържем с вас, за да видите сина си. Знам защо Благой не иска да не вижда. Та ние всички го предадохме. Той сега лежи някъде там, а аз дори не мога да ида да го погаля. Два дни по-късно Мариана е напълно отчаяна. Тя си мисли, че по-лошо няма как да стане, защото дори не предполага какво я очаква в следващите дни. Добър ден. Господин Панайот Липовански търсиме. Панайоте? Да? За тебе? Господин Липовански, моля да ни придружите до районното. Ще ви зададем няколко въпроса, свързани с изнасилването на Люба Янакиева. А той какво въпроси аз отговорих, нали вече ме питахте, аз каквото съм знал ви казах. Моля да ни придружите, там ще уточним всичко в районното. Добре. Чакай, вземи си поне якито.
Айде. Уж го взеха за няколко рутинни въпроса, а го задържаха цяла нощ. Много съм притеснена. За изненада на Мариана на сутринта се прибира Благой, а не Панайот. Оказва се, че полицията успява да изолира ДНК проба от жертвата, но тя не съвпада с тази на 22-годишния младеж и той е освободен. В същото време от баща му няма никакви вести. Мариана отива при адвоката Иван Нунов, за да получи някаква информация. Искам да ви попитам, компютъра на дъщеря ви ползва ли се от други хора от семейството? Да, по принцип ние с мъжа ми го ползваме. Защото е открита една папка, скрита в компютъра, защитена с парола, която разследващите са разбили и са видели вътре снимки на Люба, на изнасиленото момиче. Къде? Как? В самия компютър на дъщеря ви. Освен това, от този компютър е направен фалшив Фейсбук профил, откъдето са правени опити да се свържат с Люба. Какво ми казвате вие? Това са фактите, които разследващите са установили. Освен това, чувала, с който е било покрито момичето, съвпада с тези чували, които използвате във вашето домакинство. Не разбирам. За какво става въпрос? И фалшивото алиби на сина ви отпада, защото се оказва, че ДНК експертизата установява, че не съвпадат пробите на жертвата с тези на сина ви. Но по категоричен начин доказват, че изнасилвачът е роднина на сина ви по права линия. Не мога да го... Обвинението клони към съпруга ви. Аз мислех, че нещата ще се оправят, а то какво се случи? Та тя е на годините на дъщеря ни. Не може да бъде. Няма как. Добре ли сте? Да не ме проуша. Да ви донеса вода. За съжаление, наказателно-процесуалният кодекс не позволява на адвокатите да участват пряко в разследването, което това за мен е голям минус, защото така разследването се лишава от странично мнение, подпомагащо разследването. Ние като адвокати сме свикнали в нашата практика често на такива обрати, както в този случай, и сме подготвени за това. Така че това не беше изненада за нас, че обвинението се прехвърли от един човек на друг. Въпреки че е съсипана, Мариана все пак намира сили да се срещне с съпруга си в следствения арест. След ужасяващата информация от адвоката, 45-годишната жена има много въпроси към Панайот. Кажи ми какво общо имаш с цялата работа? Нямам нищо общо. Нищо общо няма. Добре де, как ще ми обясниш тези снимки в компютъра? Кои снимки? В нашия компютър има папка с снимки на Люба. Обясни ми защо? Да. Новият телефон, който си взех, пробвах камерата и явно стаята е била Люба и съм снимал нея. Пробвал съм си камерата на новия телефон. И защо снимаш Люба? Тя е била в стаята. Снимал съм някакъв обект, просто съм искал да видя дали фокусирам на екрана и така. Най-вероятно тя е била в стаята, не знам. Добре, а Фейсбук профила? Какъв Фейсбук профил? На компютъра има и Фейсбук профил, който... Не съм аз. Добре, бе, кой е? Не знам кой е, но не съм аз. Разбери, повярвай ми. Повярвай ми, толкова не сме. Кой друг може да е? Кой друг може да е на този компютър да направи фалшив Фейсбук профил, чрез който да се е свързвал с Люба? Казвам ти, че не знам. Просто не съм аз. Нямам представа кой какво е правил, но не съм аз. Разбери, повярвай ми, моля те. Наистина, познаваме се,
Поне ти ми повярвай. Добре бе, обясни ми, кажи ми. Дай ми нещо, за което да се хвана. Как да ти повярвам? Като всичко води към теб. Не знам защо е така. Не мога да обясня защо води към мен. Обясни ти за снимките. Другото няма обяснение, но не съм аз, повярвай ми, наистина. Наистина не съм аз. А кой може да е? Не мога да ти кажа и аз. Кой по дяволите е изнасилил Люба? Още няколко минути Панайот усилено твърди пред жена си, че няма нищо общо с изнасилването на Люба и изглежда много убедителен. Съсипана съм. Много ми се иска да му повярвам. Днес се гледа делото срещу Панайот Липовански по обвинение в изнасилване. Не само близките му са под напрежение, но и семейството на жертвата Люба чака своето възмездие. Не мога да влез. Спокойно, не е твоя вината, нали знаеш? Няма как да е баща ми. Изроди, мръсни изроди. Съсипахте детето ми. Люба, извиня. Няма извинявай. Дойдох тук като свидетел да подкрепя майка ми и сестра ми. Баща ми въобще не ме интересува. Не вярвам, че това е баща ми. Пълни глупости с това. Как може да ни запоставя така наше семейство? Люба ми е толкова добра приятелка, толкова ми липсва. Въобще не мога да повярвам на това. 45 минути след началото на процеса се налага той да бъде прекъснат. Панайот прави пълни самопризнания. Съпругата му не успява да понесе ужасяващата истина и прилушава. Съдът обяви 30-минутна почивка, след което ще се произнесе с присъда. Това, че посъветвах клиента си да направи признание на обвинението, ще доведе до преминаване към съкратено съдебно следствие. И това ще доведе до намаляване на присъдата му с 1/3. Марана, извинявай за всичко. Махай се! Махай се! Съжалявам. Махай се! Съжалявам, наистина, извинявайте. Извинявайте. Махни се! Махни се, Буку! Махни се, Буку! Мръсен, гаден, перверник. О, черни ми живота. Няма, госпожо, моля ви се. Той изнасили дъщеря ми. Гаден, мръсен изнасилвач. Мръсен, гаден. Любче, къде си, миличка? Ево. В момента, в който Панайот си отвори устата, жертвата веднага разпозна своя нападател. Беше се получило малко объркване, тъй като гласовете на баща и син са много близки. Панайот случайно е минал през гората, когато е извършил своето нападение, но дори той да не беше си признал вината, намерената ДНК напълно съвпада с неговата и той отново щеше да бъде обвинен. След 30 минути процесът по делото продължава и всички се връщат обратно в залата. Нападението не е било планирано. Панайот се е връщал от авария при клиент, когато е забелязал Люба да върви сама в парка и без да се замисли за последствията, я напада и изнасилва. Панайот Липовански получава ефективна присъда от 4 години затвор за изнасилване. След злополучното дело, Мариана е отведена в болница, където е прегледана и изписана още същия ден. Много се стреснах. Помислих, че е нещо сериозно, но се оказа, че просто е събрала границите на кръвното, няма нищо страшно, ще си почия 2-3 дни и ще се оправи. Стига ти си обвиняла. Няма да се обвинявам, бе, деца. Съжалявам, че подложих на това нещо, да се наложи да живеете с такъв човек. Не си ти виновна и това го знаеш. Спри, моля. Просто спри се обвиняваш. Бага? Той си е бил такъв, как да го разбереш? Аз съжалявам за това предателство. Просто съжалявам. Кой? Супер. Аз съм виновна, че съм причинила това и трябваше да живеете с този изрод. Как може такова нещо да живееш толкова време с някой и да не можеш да разбереш какъв перверзник е, колко долен човек е? Кой? Не си виновна. Децата й също са единодушни, че Панайот Липовански трябва да напусне живота им завинаги. През цялото време обвинявах брат ми, а то какво се оказа. Наистина се надявам скоро да ме прости, всичко да се прави, да бъде както преди.
Месец по-късно Мариана и децата й са решили окончателно да скъсат със спомените от предишния си живот и се местят в друго жилище и друг квартал. Не, спокойно, аз ще го пренеса. Да, не мога да се жили. Сигурно дълго време ще ме депресия заради историята с баща ни, но все пак има светлина в тунела, живота продължава. Още един кашон само взимаме. Къде е това? Там на вратата. Простих на майка ми и сестра ми, все пак те са моето семейство. Намерих си работа, тъй като не може да се справяме с заплатата на майка ми. Започваме на чисто. Да, ти кажи, майка. В новия квартал никой няма да не познава, никой няма да знае за случката с Панайот. И се надявам да започнем на чисто. Знам, че травмата ще остане за цял живот. Едва ли ще я забравим. Радвам се, че всички разбраха, че сина ми не е изнасилвач. Готово? Качвайте се оттам. Това е. Време е да започнем на чисто. Мислим си, че познаваме хората, с които делим едно легло с години. Но понякога истината за най-близките ни може да се окаже брутална и невъзможна за приемане. В такива случаи нямаме много варианти пред себе си. Можем да направим само едно – да намерим сили, за да продължим напред.